Доктор Зърдовски, представете ни с няколко изречения своя медицински център, където се намираме в момента. Медицинският център се казва Аргомедик, не Агро, както повечето казват. Арго, това идва от един от аргонавт. Общо заето, това са, нали, грубо казано, космонавт. По-скоро ние го наричаме бутик за здраве, този малък медицински център. Защо е така? Защото ние се различаваме от други центрове и болнични с това, че имаме, предоставяме индивидуален подход спрямо нуждите, здравни или каквито и да са, и най-общо грижи за всеки пациент. Отделяме необходимото време, грижи постоянни, за да им помагаме на хората. Основните екипи са кардиолози, аз съм кардиолог, имаме още двама кардиолози, невролози, трима невролози, много професионално изявени, известни. Всъщност от клиниката на Пирогов напуснаха, заедно с началника си, и са тук, които осъществяват това апаратура за електроенцефалограма, това са за изучаване на мозъчните потенциали при най-различни състояния. Ще я покажем след малко. Добре, електромиографии. Имаме апаратурата нужна цялата за изследване на сърцето, безинвазивните, холтери, ехограф модерен. Имаме много добри ендокринолози също. Неврохирург, който е шеф на неврохирургията, доктор Румен Попов на ИСУ. Имаме също образна диагностика, рентгенолог, който гледа всички органи на тялото, гърди също, щитовидна жлеза, и това са основните. Общо взето покриваме основните болестни единици, които са основна причина за смърт в световен мащаб. Вие казвате бутикова, но май не е съвсем бутикова, не са много малко специалистите. Колко е базата ви, колко легла има в болницата? Ние не сме болнично заведение, ние само предоставяме консултации, лечения, които могат да съществуват, нали, без инвазивни процедури. Бутик го казвам в смисъл не само на малко, бутик като нещо, предоставящо нещо ценно, различаващо се от, да кажем, конвейерното предлагане на здравни услуги. Начинът, по който се извършват прегледите, различава ли се също абсолютно от начините на другите места? Абсолютно. При мен прегледа, аз записвам прегледите на 45 минути. Това означава, има време да си поговорим с пациента. Общо взето, ако лекар знае какво да пита и да слуша, пациента в над 80% си казва диагнозата сам. Просто лекара трябва да е учил доста, да има базата данни, да свърже 2 и 2 и да прецени какво му е. Ако пациентът има сърцебиене или някакво притеснение и дойде при вас и ви каже това... И това може да го разбереме. Но не всички го разбират. Но ние го разбираме това. Ако имаме затруднения, например, аз, понеже тези пациенти, както ви казах, търсят кардиолог първо, аз съм се научил да се справям я с тези състояния, но ако видя затруднения или не искам да се занимавам, ги прехвърлям на колежките невролози, които някои от тях са с насоченост за лечение на тревожните състояния. Общо взето екипа е много добър, не общо взето ми е много добър и сме търсени като специалисти. От колко години съществува медицинския център? Сега февруари месец ще направим 3 години. От 3 години? Рожден ден. Да, имаме рожден ден. А как работите с здравна каса или не? Ами има колеги, които работят с здравната каса. Аз не работя с здравната каса, тъй като смятам, че е обидно да работя с здравната каса. Ако тъй хората, като им кажа колко струва едно талонче преглед, някой не знаят повече, да ги става срам. С здравната каса прегледи са около 22 лева ли мисля, че сега. Само ви казвам, вие знаете сигурно, да ви сложат гелак, мисля, че 30 лева ли там, 25. А така, да. Паноктопластиките били към 60-70 лева. Услугите са скъпите. Така, и това е за мен е обидно. Не, че не мога, права. Постоянно съм дарения права, преглеждам близки познати без пари. Работил съм на 20 години близо без пари, на смешни заплати. Но сега мисля, че това не може да продължава вече. И заради това имаме обаче колеги, които работят с касата. Общо взето център работи с касата, но имаме и доплащания, защото не излиза сметката.
Разходите, както виждате, са големи, не само за комфорта на пациента. Тук се записва с часове, всеки си има определен час, но имаме апаратура, която е изключително скъпа. И за разлика, не сме взели, например, някой апарат, че за 1000 лева и да уважаме хората, с апаратурата ни е стотици хиляди лева тук, която не може да се изплати с покасата, ако се работи. По касата прегледите се продължават около 10 минути принципно, при нас не са толкова, пак се продължават колкото трябва и това е разликата, тя е огромна. Черпите ли някакъв опит отвън? Със сигурност има много медицински центрове и в западните държави, от които може да се научим как се случват нещата по правилния начин. Ами вижте какво, там се случват правилни не защото са извънземни, просто защото прилагат това, което трябва да се прилага. Не е нужно да хода във Франция, да знам какво е добро и кое е лошо. Плюс това Франция, наймаре Париж го разсипаха вече, това е друга тема. Ако прилагаш нещата правилно, ти може да работиш правилно в цял свят. Е, разбира се, пречат ти останалите, но не е нужно да ходиш някъде, за да взимаш ноу-хау. Просто има си стандарти в медицината, които ако се спазват от всички, ще е добре. Но те не се спазват от всички. То не е само по вина на медиците, по вина на много, най-общо казано, по липсата на държавна здравна политика. Нека така да го кажа. Защото не можеш да даваш 20 лева за преглед и да искаш качество на услугата, да искаш един ехограф струва между 60-70 хиляди лева. Кога ще го изплатиш ти с тия пари? Ти трябва да работиш 7-8 години само за да го изплатиш. Е, става, като вземеш един втора, 10-та употреба, 2000, на който нищо не се вижда, нали? И работиш. Става така. Е, при толкова трудности, вие защо избрахте този път на развитие в лекарската професия? Защото вашата биография е богата, вие сте работили в други болници. Работил съм много болници. То е... смисъл, интересно е как станах лекар, защото аз съм завършил математическа гимназия и бях много добър математик, химик, всички смятаха, че ще се насоча в тази област, но аз ги изненадах, както изненадах и себе си, станах лекар, но между другото математиката много помага в медицината и на всички, които не са учили математика, които са повечето, за съжаление, им личи. Така е. Математиката дава логични последователности, взаимовръзки, причинно-следствени връзки и медицината не е математика, но математиката много помага. Сега, нали, излизат и разни математици, които се опитват да говорят за медицински теми, което е смешно, защото не е само математика, но тези, които са и учили математика, вече могат да свързват математиката с медицината. И защо медицинският център, а не някоя друга болница? Ами защото, мисля, след 25 години работа в болници, въпреки че аз бях добър лекар, съм помогал на много, виждам, че ефективността е много малка, т.е. не помагам достатъчно на хората. Тук помагам много повече, защото днес като ми минат 7-8 души, на половината да им дам здравни съвети, така че да нямат бъдеще, да отложат максимално във времето тежки заболявания, съм помогнал на много хора, помогнал съм и на самата държава, като съм предотвратил разходи по лечение, инвалидизация и така нататък. Много ви благодаря. И успех! Благодаря. И аз благодаря.